100 000 човека, над 50 000 в TikTok, почти 40 в Facebook и почти 10 в Instagram. И да ви кажа честно, никога не съм си мислил, че ще стигна до тук, когато записвах първото си видео преди малко над година. Затова сега искам да ви кажа нещо, но искам да ви го кажа директно, без да увъртам и без много излишни думи. Благодаря на всеки един, който е гледал и е останал в канала въпреки всичко. На всеки един, който е задал въпрос в коментарите и е чакал отговор. Вие сте причината да продължаваме напред. И забравих нещо много важно. Хейтерите, къде сте? Хайде, покажете се. Вие също помагате. Всеки коментар, дори и негативен, помага на видеото да се показва на още хора. Така че и на вас благодаря. И точно сега е моментът да споделя с вас някои неща, защото ви го дължа. Първо, наръчниците. Знаете, че има безплатен наръчник за домати и вече е изтеглен над 7000 пъти. Но може би не знаете, че вече има и за краставиците. Пълна схема. Кога, как, какво. Препоръки за високи добиви. И двата наръчника са безплатни, не ги продавам и никога не съм имал намерение да ги продавам. Хората ми казваха, служи ги поне 10 лева и пари ще изкараш. Но аз не. Тази информация е за всеки и е безплатна. Второ, сайтът ми. Преработих deniangелов.com. Там съм качил цялата информация за всеки един препарат, който съм показвал до сега. Дози, карантинни срокове, как се прилагат, могат ли да се смесват. Всичко това на едно място. deniangелов.com. Това го направих пак безплатно и пак специално за вас, защото всеки ден получаваме ние и същи въпроси. По колко да слагам, могат ли да се смесват. Вече няма нужда да чакате мен, всичко е на едно място. Трето, и това е най-важното, никога не ми е била целта да вземам пари от вас. Нито с наръчниците ми, нито да прося пари в TikTok. Моделът ми е прост и сега ще ви го обясня. Когато ви препоръчам продукт, вие го купувате, доволни сте, добивите ви растат и го препоръчвате дори на приятел. Фирмата, чийто продукт съм рекламирал, е доволна. Те ми плащат, аз съм доволен. Всички са доволни. Win-win-win situation. Но това работи само ако продуктът, който рекламирам, наистина действа. Ако ви препоръчам боклук, вие не сте доволни, не се връщате, казвате го на всичките си приятели и всичко се срива. Точно за това никога не съм го правил и няма да го направя. Миналата година направихме Калитек, най-продаваният препарат в България и мисля, че имаше за какво. Нека тази година бъде Атлас Тера Амино. Защо ли? Защото наистина работи. Какво да ви кажа, до миналата година и аз не бях виждал такъв препарат. Пробвайте го и се уверете сами. А само сега, до 30 април, дори е на промоция. За всеки 5 литра закупени получавате по 1 литър безплатно.